Здравейте, приятели на бащино огнище! Всяка година началото на декември е съпроводено от нетърпеливото очакване на коледните и новогодишни празници. На 1 декември София блесна с нова коледна украса. Свещи, гирлянди и разноцветни лампички придават празнична атмосфера на булеварди, площади и емблематични места в столичния град. Концерти и огнено шоу предшестваха запалването на коледната елха. Край сцената пред хотел Рила се събраха стотици зрители. Хората споделяха, че вече усещат коледния дух и се подготвят за празниците. Месец декември е изпълнен с много празници. Кои от тях очаквате с особено вълнение? Коледа? Коледа. Кой чакаш, тато? Коледа и Нова година, разбира се. Къде ще ги посрещнете? Вкъщи. Понеже сме с 3 деца и просто е невъзможно да отидем някъде. Какво е да имаш 3 деца? Голямо предизвикателство, определено. Трудно е, но пък е пълна къщата и е много весело. Как ще посрещнете Коледа? Ами със семейството. Със семейството на трапезата, приготвяйки традиционните ястия и с всички любими хора около нас. В домашна обстановка, с семейството, с дъщерите си, с внучката, съответно абсолютно всички трапези ще приготвим. Както е по обичай, нали, на нечетен брой ястия, 11, 13 и така ще се постарая. Коледа успява ли да ни сполути, да ни направи по-добри, по-щедри, по-отговорни? Определено, определено, но само тогава, за съжаление. Когато има деца. Всички празници, тези християнски, които са празниците, да, със сигурност да, ни сплотяват и ни събират всички заедно на празниците, цялото семейство. Какво знаеш за дядо Коледа? Ами, че живее на Северния полюс, че е с бяла брада, има червен нос, винаги е засмян и друго не знам. И раздава подаръци на добрите деца. Да, Къде ще посрещнеш Коледа? вкъщи при баба. Обичаш ли празниците? Да, много ги обичам, те са ми едни от любимите. Водещ на шоу-програмата по запалването на коледната елха в София беше самия дядо Коледа. А за празничното настроение на софиянци се погрижиха детски състави, артисти и музиканти. Коледно украсен ретро-трамвай докара коледари. Кметът на столицата Йорданка Фандъкова запали украсата на 50-годишния бор, обсипан с стотици лампички, коледни топки, играчки и 800-метрови гирлянди. От 1 декември отброяваме дните до Коледа. Светлините на коледната елха осветяват и нашите надежди. Какви хубави събития ще се случат в София? Ами, виждаме, че тази вечер рекорден брой съграждани са дошли тук на празника и аз съм много радостна, защото това означава, че хората имат нужда от празници. Може би защото времето е трудно, но хората са много повече, отколкото друг път. И организирали сме този празник за тях, най-вече за децата, които се радват и на елхата, и на изпълненията на артистите. Много съм благодарна, че тук бяха голяма група артисти от столичните театри,
които имат само след няколко минути представление, но бяха тук за да зарадват софиянци. През целия месец традиционно има най-различни и атракции, и празници, и концерти. В неделя вечерта се открива зимната пързалка на Ариана, също така вече традиционно любимо място за софиянци. Много концерти, много спектакли, много празници. Нека да подчертая, времето е трудно. Трудно е за всички, трудно е и за София, както и за страната, така и за Европа, но всички мислят, че имат нужда от празници. Какви пожелания запалихте Коледната елха на София? Пожелание за здраве, да сме здрави, да работим заедно, да работим много, да преодоляваме трудностите и да вървим напред. И докато фейри от фойерверги обсипваше небето в центъра на София, повече от 6000 почитатели на Веселин Маринов го посрещнаха с цветя и аплодисменти на сцената на зала 1 в Националния дворец на културата. С грандиозен концерт-спектакъл обичаният български изпълнител отпразнува едновременно две събития – 50 годишен юбилей и 30 години на сцената. Не е ли време за малко да спра и да погледна за миг там назад, да се събудя преди да заспя в моето детство в малкия град, но където и да съм по света, знам, че щастието е у дома. Там аз пазя всички мечти за милион чудеса и вярвам в тях до сега и знам, да, това е моя живот, предишен, днешен и нов, и аз не мога без тях. Какво ви доведе на концерта на Веселин Маринов? Ами, от много години ме водят на концерта на Веселин Маринов хубавите му песни, хубавото му чувство, с което ги изпълнява, хубавите текстове и мелодии, които изпълнява. Това е един невероятен глас. Един човек, който за мен е дошъл от вечността да радва хората, да радва България, да радва целия свят. Аз му казвам поклон на неговото творчество, да е жив и здрав. След 10 години още един юбилей. Умее човека да владее публиката, да я взривява, има талант. Това само с талант се постига. Аз благодаря, че го има и ни дарява с такава любов, с такава песен, с такава всеотдайност. Бог да го поживи, огромно здраве и много заряд за още по-хубави песни, за още по-хубави творчески изяви и да достигнете първа своя връх. За
Сред зрителите в зала 1 на Националния дворец на културата имаше верни фенове на Веселин Маринов от 4 поколения. Залата бе препълнена от хора на всякаква възраст, дошли да покажат обичта си, да празнуват със своя любим изпълнител и да му подарят цвете. Тук беше и министърът на вътрешните работи Цветан Цветанов със своята съпруга. Повече от 3 часа Веселин Маринов радва зрителите с песните си. Той изпълни най-емблематичните си хитове, както любовни, така и патриотични. Ще бъда с песен до вас, своя глас. Веселин Маринов е институция в българската музика. Може да се каже, че Веско Маринов е мост между най-добрите образци от българската популярна музика, така наречената естрада, и от съвременната музика, която се харесва на младото поколение. Затова не случайно тази вечер в тази зала бяха не 3, а 4 поколения българи, като тръгнем от бабите и дядовците, през майките, бащите, порасналите деца и техните деца. Винаги, на всеки концерт, залата пее с пълно гърло песните на Веско Маринов, знае тези песни, обича ги и ги пее в къщи, което е много хубаво.